Понякога се случва ти такива работи дори с дребни щуклета. Рано или късно ще попаднете в ситуация, в която ще си забиете кукичката в пръста. Ще ви покажа как да го я премахнете, ако сте сам и нямате необходимите инструменти. Всеки си казва, това на мене никога няма ми се случи, 10 години ловя, но доса никога не ми се е забила. Е да, ама не, рано или късно познавал съм човек, който никога не му се е забила от 6 или 7 години риболов с воблери и примамки, но за един месец му се заби 3 пъти с контрата. Така че може да се случи на всеки в дадена ситуация. Трябва да знаете как да подходите. Мен не ми се беше забила кука в пръста с контрата до преди една година, но последната една година ми се случи 2 пъти. Доста неприятно, просто трябва да запазите хладнокръвие и да знаете как да реагирате, за да продължите риболова си. Ето го виновника за клипа. Куките влизат като в масло. Смени ги с декойки. Хладнокръвие. Първото и най-важно нещо е да запазите хладнокръвие, да не пищите като момиченце на гьола и правите следното. Опъвате пръста максимално, така че да изпъната кожата. Хващате с лявата или дясната, зависи къде е куката. Дърпате веднъж много рязко, се едно ръката не е ваша. С всичка сила. Ето така. С тези куки, понеже воблера е пастървов, става лесно. Но първия път, когато се сблъсках с кука в ръката си, беше с ето такъв воблер с тези куки. Дебела кука четворка. Ето. Пак се беше забила в пръста, нямах инструменти, но ме тресеше адреналина от штуката, която бях хванал, и на третото, четвъртото дърпане разкъсах пръста и излезна. Гледал съм клипове с как минават куката от едната в другата страна и режат контрата, но не мисля, че това е необходимо да правите втора дупка на пръста си. Веднъж на гьола се случи да запознахме се с едно момче. Той, докато нанизваше силикона, си проби пръста. Пак казвам, може да се случи на всеки. Проби си куката с джи главата и тогава вече действително имаше кой да му помогне. Пробихме му пръста, излезна от другата страна, взехме клещи и срязахме контрата и тогава излезна много по-лесно. Аз ви казвам, правите, ако нямате клещи и приятел наблизо, който да ви помогне. Това е. Ако смятате, че видеото ви е харесало, ударете по един лайк, абонирайте се за канала и споделяйте. Чао!